Имахме твърде кратко време, за да така огледаме обстойно печата, но имахме негови изображения. Първоначално, когато графа се свърза с нас, той ни каза, че това е печата от Сан-Стефанският договор. Убедени сме, че това не е печата от Сан-Стефанския договор. При всички случаи това е печат на граф Игнатиев, с който вероятно са подпечатвани други дипломатически документи, за което ние тепърва ще правим проучване. Просто графа е в София от вчера след обяд. Нямаме как толкова бързо да направим подобни справки, предвид това, че включително и Сан-Стефанския договор, такива документи не се намират в българските държавни архиви. Печата, който той ни подари, който вие снимахте в центъра на печата, който е елипсовиден, е фамилния герб на Игнатиеви, който е положен, и това беше основното, заради което ние се усъмнихме, че е печата на Сан-Стефанския договор, положен е върху звездата на орден Свети Андрей Първозвание, а той става носител на този орден след Руско-турската освободителна война, което така е нашият основен аргумент. При всички случаи това не омаловажава значимостта на дарението, както и стойността на този печат, с който безспорно са подпечатвани важни дипломатически документи, защото графа има още служба след Сан-Стефанският договор. Постоянната експозиция това тепърва ще решим, а пък в утрешния ден той ще може да бъде видян тук като част от тази временна изложба, която всяка година по традиция правиме такава за 3 март. Много мил човек, той е изключително развълнуван и такъв от вчерашния ден, откакто е стъпил тук при нас в музея. Вероятно, защото се разделя с нещо, което той е получил, неговият баща е получил от своя баща, и всъщност той каза, че предпочита, тъй като неговата дъщеря няма неговият интерес към историята. Вярвайте, че той има много сериозни познания по история, и то не е само българска, европейска история. Демонстрира ги тук в разговорите с нас. Цяла сутрин той разглежда нашата експозиция. Човека има изключително широка историческа култура, изключително богата, много познания, детайлни до степен, че дори нас, професионалните историци, ни изненадаха. Предполагам, че е развълнуван, защото той се разделя с нещо, което е било част от така тяхната семейни ценности десетилетия наред. Той го е получил, както каза, преди смъртта на баща си, му е завещано, за да го пази. Той се свърза с нас чрез господин Банковски, и за нас така беше чест да откликнем, беше избрал нашия музей, за което, нали, ние сме безкрайно благодарни. И надявам се тези взаимоотношения да продължат, защото той каза, че има още много какво да даде. И като информация, и като артефакти.